Радвам се, че сте дошли да ме видите, да разберете за моята супер сила. Някой знаят за нея, да, не се смея предварително. Аз имам супер сила, да. Тя малко не е характерна. Не мога да летя, не мога да чета мисли. Имам супер сила да изглеждам като циганин. Аз съм роден с тази супер сила, не мога да хапа да отида на циганин. И нищо не мога да правя, не мога да се боря с престъпността, изглеждайки като циганин. Обаче реших, че трябва да има костюм, защото нали има супергерой, човека пилят, човека паяк и аз. Човека циганин. Иначе имам анцук с цел отпред. И съдца, супер циганин. И Батман си има Батмобил, аз ще имам количка, с която ще тегля желязо. Ромобила. Нищо не мога да правя с тази супер сила. Единствено мога да се надявам да става модерно, защото са не модерно да изглеждаш като циганин. Това ще се бъдеще, откъде мога да знаем. Представете си как млад милионер се оправя в огледалото, се стара да изглежда максимално като циганин. Как изглеждам, Джеймс? Като абсолютен мангал съм.